Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Разбира се, преди да видим какво ще открием днес, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. Освен това, ако се нуждаете от отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEXGG и HEXPCGG. А сега да видим какво ще открием днес. Аре, искам Майнкрафт, бе! Айде сканирай, малелко! Сканири го, Лелко! Преди ми се каре. Аз бързо искам до 5 минути да е готово, обаче нямам пари, затова ще дам дъвки и маска. Искам бързо, давай, бе! Миличок, някак ще дам да ти не иска без пари. Следващия път, когато дойдеш с майка, мога да реша да ти я дам. Rejected! Ако беше извадил една туба 5 литра дизел, според мен щеше да се навие без проблем. Кирил се прибира вкъщи. А, така, майка забранява на пълнолетния си син да използва социални мрежи. Моля! Кажи. Какво си направил? Фейсбук профил си направих. Аз забраних ли? Да. Аз забраних ли това да се случва? И? Какъв проблем не мога да разбера? Какъв проблем? Сега сядаш тука и ще го изтриеш. Не, няма го изтрия. Жената не е добре. Сядаш тука и го изтриеш. Не, няма да го изтрия. Е, това исках. Да ядоса майка ми да я изкарам извън нерви. А, така. Зубар. Ядоса я. Изтрия фейсбука при никакви обстоятелства. Добре, тогава не, аз ще го прибера този няма лаптопа да ми вземеш. Не, няма да го вземеш. Напротив, не, няма да го вземеш. Не, няма да го вземеш. Алеле! Ти нормална ли си, бе, жена? Не, нормална ли си, бе? Няма да има. Тя си го каза, не е нормална. Не, ще ми го дадеш. Дай ми лаптопа. Дай ми лаптопа. Заключа и никога повече няма да го ползваш. Утре да пиша реферат. Дай ми лаптопа. Ми трябва да намеря информация. Оттам ще намеря за една минута. Информация ще си търсиш в библиотеката при мен. Това с Фейсбука не беше най-добрата. Обаче, вземи лаптопа и сега няма как да си набавя информация за реферата. Иначе те ще стане два клика, а сега ще трябва да ходя до библиотеката. Кирил се прибира вкъщи. Еми, ще отидеш. Чакай малко, нямаш нито един приятел с лаптоп или компютър? Телефон? Какво от това като му е взела лаптопа? Нафтата станала 3 лева. Тя нафта станала 3 лева. А чакай малко, тия колите, които са на нафта, могат да се движат на олио. Да. Което автоматично означава, че спаска вместо олио може да готви на... Нафта! Хайде, спаске! Честит 8 март! Днеска 15. Нищо, карай да се жива и здрава! Пака се сетил. Олио, що е толкова стечно, бе? Нарочно! Да ни е някакъв боку. Не. По-голям от тебе няма да. Ахахахахаха! Че съм луд! Айди готви там, ще умирам от глад вече, ма. Сега ще запали нещо. Малко е изтекал срока. Аз какво ви казах? Стилко, как се казва твоето гадже, бе? Калина. Какво ще правите ви с Калина? Как? Калина? Какво обичаш да я правиш много, я кажа? Първо, най-важно. Презерватива и вътре. И вътре? А, ти не обичаш ли да я правиш бебита на нея, я кажа? Аз научам бебита да правя. Обичаш да я правиш бебита на Калинка, нали? Да. Ево, моя брат, ти си най-лудя. Само мен ли ме съмнява, че си има приятелка? Мари, слушай сега, Тони, дай се едната ръка тука. Дай си един крак отпредя. Дай другия сега отпредя. Сещам се какво ще го накара да направи. Крак назад, е. Да, дай надолу. Дай така надолу, да не можеш да се изправи. И се опитай сега да станеш нагоре. Айде. Яни! Карта Яни! Капан! Абе, помага, ще убие! Давай, помага, просто се набери с две ръце. Мари, аз останам тук, аз се качвам нагоре. Е, така. Чао. Кога ще разкажеш нещо за годините си в Софийския университет и философията? Така, Гоша, ако си изключително наблюдателен, ще откриеш, че годините, в които аз бях студент, се застъпват съвсем случайно с годините, в които бях чаленджър в лига. Ако вложиш минимално количество мисъл, ще разбереш, че едното е било приоритет, а другото не. Следователно, за годините си от СУ, аз мога да ти разкажа интересни истории, но не прекалено много, разбираш ли? Защото е трябвало да бъде чаленджър в лига. Блядь.
Майко мила. Когато Реал обърнаха Манчестър Сити. Детето си хапва сладолече ли какво е? А не пие. И се чуди какво се случва. Вътрешно в нея тя се пита. Къде попаднах? А, бабо, какво правиш, бе? Ихи, бак, и богатата баба. Старчески игри. А, така. А, бабо, какво правиш? На машинките върти тя. Аз в края на всеки уикенд. Няма да пия бира, няма да пия лика. Нищо не е такова. Няма такива работи. Той от една бира тръгва работи, почва да се наливаш като свиня, накрая се взима и материал и тако. Да, да, да. Ама само сега така го казваш и следващата седмица по същия начин. Когато Вера ти е извратеняк. Защо се робиш в личните ми неща? Лични ли? Направо се набиват на очи. Тук има хиляди файлове. Мислех да изтрия част от тях. Ти болна копеле. Маски с пишки? А, боже мой. Толкова много порно. Защо се робиш в личните ми неща? Лични ли? Повърна. Направо се набиват на очи. Опа. Да видим докъде ще успее. А, тук вече е страх. Въпреки че... ами, може и да не премине също. Да я си е дебела. Опа! Майко мила! Каква нинджа само? Уу! Пах тяките очи. Лелей! Добре, това е най-дебелата нинджа, която съм виждал определено. Еми мина през първите две, ама последните две не. Моля, който има пари взима, който няма само гледа. Къде има утре нема? Напират ти летска промоция, кой разбира тук спира? Кой има пари взима, кой няма само гледа? Моля, дойди! Аде не, майко! Моля да повярете автора! Те сигурно и те не знаят какво продават. Какво правите? Майко мила! Я излизам! Късам да ми дрегите! Излез от тук веднага. Владейте си нервите. Излез от тук веднага. Доктор Георгиев, моля ви. Доктор Георгиев. Успокойте я, успокойте я. Напоследно. Господин Георгиев, искам да ни кажеш, кой ви е направил. Не го дръпай. Защо го дръпаш? Нали сте прави? Нали сте прави, госпожо? Защо го буташ? Не го бутай. Гърдите на тази дама. Леле. Аз съм цяла 7000 лева. Жоро Игнатов определено трябва да научи някое бойно изкуство или поне малко да се защитава в такива ситуации. Не да го водят да задава въпроси на някакви откачения и после късате ми дрехите, късате ми дрехите. България. Южна Македония. Моля! Южна Македонско девойче. За ножа си, Украина. Моля! О, как по-уша! Индия. Иран, Ирак, ами близо беше Молдова. Чакай, Андора. Молдова е. Андора е. Какво казва тя? А, така. Време е за Google чек, че май не са сигурни. А, така, някой позна. Израел. О, брат. Китай. Китай, Китай. Ама го загряват отзад. Южна Африка. Испания. Мале. Чили. Япония. Много бързо ги почнаха тука. Даже не чух какво каза. Ама той не го знам. Южна Македония. Ама това първото е топ. Ако се смееш, губиш. Лесно. Майко мила. Какво му е на този? Ау! Това по-скоро заболя. Смеха на този зад камерата е брутален обаче. А това... Как... А? И после... Пах ти звяра. Бе, виж, не е фотосесия, колко готино ни се получи. Топ фотосесия. Ехе, да. Обаче много пълничка изглеждаш нещо. А! Е, нали знаеш, че камерата добавя около 5 кг? Ете, с колко камери сте снимали? Моля? Ахахахаха! Бе, виж, не е фотосесията колко... Мисля, че последва много як шамар.
Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.